Столичната зала София приключи турнира по тенис за хора с увреждания. Състезанието беше част от активностите от Европейска седмица на спорта Be Active, която се провежда от 23 до 30 септември по инициатива на Европейската комисия. Спортът е основното средство за успешна интеграция на хората с увреждания в обществото. На церемонията по награждаването присъстваха министъра на спорта Красен Кралев, както и най-добрата ни ракета в женския тенис Виктория Томова.